Току-що те екзекутираха. На какво се дължи това според теб? Не знам, но мога да си кажа предположенията кой какво е. Да почнем от Аз там. бях роден мъдрец. Обаче баба Яга, Ники, почти съм сигурна, че той, ме направи браснар, добър браснар. Сега, в играта има двама близнака. Според мен добрия е Тодор, лошия е Петър. На Иван 001 не му е чиста работата и на Криси не е чиста работата. Може да предположиш какви са им ролите за всеки случай? Не. Опитай, само за видеото. Значи Криси твърди, че е увесен зми, бивш демон. А ти какво смяташ? Има шанс, много се връзва историята, обаче според мен издиша. Издиша и момчето отляво на Криси, Ваньо, и на него не му е чиста работа със сигурност. А на Ванко едно? И на него да му е чиста работа. Да бе, да, някаква роля. Не знам, наистина не знам. Добре. Той много ме така финтира, иначе Кико е чист, Алекс е чист. Каква му е ролята на Кико? Кико мисля, че е жонглер. Алекс? Алекс... Забравих си листчето. Няма нищо. Какво друго искаш да споделиш? Много яка игра, който не е идвал да дойде в Social Club да заповяда. Прекрасно е, на здраве!